Quiet. Аудиозаписът се чете от изкуствен интелект и може да има следи от неправилно произношение на думите. Приятно слушане! Защо не можеш да повярваш ти, най-глупавият от хората? Забравяш ли колко близо беше до смъртта си там, в алабастровата зала? Кой тогава те спаси от ножовете на евнусите? Дали беше Клеопатра или бяхме аз и Брен? Остани, ще ти кажа. Още не можеш да го повярваш, защото в своята глупост не смяташ, че е възможно жената, която доскоро ти е била съпруга, сега за толкова кратко време да те обрече. Не отговаряй. Знам всичко и ти казвам следното. Ти не си измерил дълбочината на коварството на Клеопатра, нито можеш да мечтаеш за чернотата на нечестивото й сърце. Тя със сигурност те беше убила в Александрия, ако не се страхуваше, че твоето клане, разгласено в чужбина, може да й донесе неприятности. Затова тя те доведе тук, за да те убие тайно. Защото какво повече можеш да й дадеш? Тя има любовта на сърцето ти и е уморена от твоята сила и красота. Тя те ограби от твоето кралско първородство и те доведе, крал, да стоиш сред чакащите жени зад нея на нейните пиршества. Тя спечели от теб великата тайна на святото съкровище. Ти знаеш ли това? Да, знам всичко. И тази вечер виждаш как богатството, натрупано срещу нуждите на Кхем, се прахосва, за да запълни необуздания лукс на македонската кралица на Кхем. Виждаш как тя е спазила клетвата си да се омъжи за теб с чест. Хармачис, най-накрая очите ти са отворени за истината. Да, виждам твърде добре. И все пак тя се закле, че ме обича, а аз, горкия глупак, и повярвах. Тя се закле, че те обича. Отговори Чармион, вдигайки тъмните си очи. Сега ще ти покажа как те обича. Знаеш ли каква беше тази къща? Беше свещенически колеж. И както най-много ти се струва, Хармачи, свещениците имат своите пътища. Тази малка стая преди беше стаята на главния свещеник и стаята, която е отвъд и отдолу, беше мястото за събиране на другите свещеници. Старата рубиня, която пази къщата, ми каза всичко това и също така тя разкри какво ще ти покажа. Сега, Хармачис, мълчи като мъртъв и ме следвай. Тя духна лампата и с леката светлина, която пропълзя през затворения прозорец, ме поведе за ръка към далечния ъгъл на стаята. Тук тя притисна стената и една врата се отвори в нейната дебелина. Влязохме, а тя затвори извора. Сега бяхме в малка стая, около 5 лакти на дължина и 4 на ширина, защото слаба светлина проникваше в килера, а също и звук от гласове, не знаех откъде. Загубвайки ръката ми, тя се промъкна до края на мястото и погледна неотклонно към стената. След това се промъкна назад и прошепвайки «Тишина», ме поведе напред с нея. Тогава видях, че в стената имаше дупки за очи, които я пробиха и бяха скрити от другата страна от издялана в камък работа. Погледнах през дупката, която беше пред мен, и видях това. 6 лакътя по-надолу беше нивото на пода на друга стая, осветена с благоуханни лампи и най-богато обзаведена. Това беше мястото за спане на Клеопатра и там, на 10 лакти от мястото, където стояхме, седеше Клеопатра на позлатен диван, а до нея седеше Антоний. «Кажи ми», промърмори Клеопатра, тъй като това място беше така построено, че всяка дума, изречена в стаята долу, стигаше до ушите на слушателя горе, «Кажи ми, благородни Антоний, беше ли доволен от моя беден празник?» «Да», отговори той с дълбокия си войнишки глас. «Да, Египет, правил съм пиршества и съм бил канен на пиршества, но никога не съм виждал нещо като твоето. И ти казвам това,
Въпреки че съм груб на език и неумел в красиви поговорки, като жените обичат, ти беше най-богатата гледка от цялата тази прекрасна дъска. Червеното вино не беше то. Какво? Похвала от Антоний! Сладки думи от устните на този, чието писания са толкова сурови. Наистина е похвала. Да, продължи той, това беше кралски празник, въпреки че скърбя, че ти пропиля тази голяма перла. И какво означаваше онзи твой денонощен астролог с неговите зли предзнаменования за проклятието на Менкаура? Една сянка пробяга по светещото й лице. Не знам. Наскоро беше ранен при сбиване и мисля, че ударът го е подлудил. Той не изглеждаше луд и имаше нещо в гласа му, който звънти в ушите ми като някакъв оракул на съдбата. Толкова диво също. Той гледаше към теб, Египет, с тези си пронизващи очи, като човек, който обича и въпреки това мрази чрез любовта. Той е странен човек, казвам ти, благородни Антоний и учен. Самият аз понякога почти се страхувам от него, защото той е дълбоко запознат с древните изкуства на Египет. Знаеш ли, че човекът е от кралска кръв и веднъж замисли да ме убие, но аз го спечелих и не го убих, защото той имаше ключа към тайни, които исках да науча, и наистина обичах мъдростта му и да слушам дълбоките му разговори за всичко скрити неща. Кълна се в Бакхус, започвам да ревнувам от мошеника, а сега Египет. А сега съм изсмукал знанията му и нямам повече причина да се страхувам от него. Не видя ли, че го накарах да стои тези 3 нощи като роб сред моите роби и да викам на глас часовете, докато те бягаха на празник? Плененият крал, маршируващ в твоите римски триумфи, може да е претърпял толкова силни болки, колкото този горд египетски принц, когато стоеше засрамен зад моя диван. Тук Чармион сложи ръката си върху моята и я притисна, сякаш в нежност. Той няма да ни безпокои повече с думите си на зло предзнаменование, продължи бавно Клеопатра. Утре сутринта той умира. Умира бързо и тайно, без да оставя следа каква е била съдбата му. Умът ми е насочен към това. Истината е, благородни Антоний, че е фиксирано. Дори когато говоря, страхът от това човекът расте и се събира в гърдите ми. Наполовина имам намерение да дам думата дори сега, защото не дишам свободно, докато не умре, и тя направи така, сякаш да стане. Нека бъде до сутринта, каза той, като я хвана за ръката. Войниците пият и делото ще бъде лошо извършено. И това е жалко. Обичам да не мисля за хора, заклани в съня си. На сутринта може би ястребът може да е долетял, отговори тя, размишлявайки. Той има остър слух, този Хармачи, и може да призове на помощ неща, които не са от земята. Може би дори сега той ме чува в духа, защото, честно казано, сякаш усещам присъствието му да диша около мен. Бих могъл да ти кажа, но не, остави го. Благородни Антоний, бъди моя уморителна жена и ми освободи тази златна корона, тя дразни челото ми. Бъди нежен, не ме наранявай. Така. Той вдигна ореусовата корона от веждите й и тя разтърси тежката си коса, която падаше около нея като дреха. Вземи обратно короната си, царски Египет, каза той, говорейки тихо. Вземи я от ръката ми, няма да те ограбя от нея, а по-скоро ще я закрепя по-здраво върху това красиво чело. Какво означава, господарю? Попита тя, като се усмихна и го погледна в очите. Какво имам предвид? Защо тогава, това, ти дойде тук по моя заповед, за да отговориш на обвиненията, повдигнати срещу теб по политически въпроси? И знаеш ли, Египет, че не си бил друг, а не си се върнал в него кралица на Нил. Затова съм сигурен, че обвиненията срещу теб всъщност са верни. Но, тъй като си това, което си, и виж ти,
Никога природата не е служила на жена по-добре. Прощавам ти всичко. За доброто, за твоята грация и красота ти прощавам онова, което не беше простено на добродетелта, или на патриотизма, или на достоинството на възрастта. Вижте сега колко добро нещо е женският ум и красота, които могат да накарат кралете да забравят дълга си и дори с завързани очи справедливостта да надникне, преди да вдигне меча си. Вземи обратно короната си, о, Египет, сега е моя грижа, макар да е тежка, да не те протрие. Това са кралски думи, най-известният Антоний, отговори тя. Благодатни и щедри думи, каквито подобават на победителя на света. И като се докосна до моите злодеяния в миналото, ако е имало злодеяния, казвам това и само това, тогава не познавах Антоний, защото, познавайки Антоний, кой би могъл грях срещу него? Коя жена може да вдигне меч срещу този, който трябва да бъде за всички жени като Бог, този, който, видян и познат, влече след себе си цялата вярност на сърцето, както слънцето влече цветя. И какво повече мога да кажеш и да не прекрачваш границите на женската скромност? Защо само това? Постави тази корона на челото ми, велики Антоний, и аз ще я взема като подарък от теб чрез даването, станало двойно скъпо, и за твоите нужди ще пазя то. Ето, сега аз съм твоя васална кралица и чрез мен целия стар Египет, който управлявам, отдава почит на Антоний Триумвир, който ще бъде Антоний император на Рим и императорски лорд на Кем. И след като постави короната на кичурите й, той застана и я гледаше, обзет от страст от топлия дъх на нейната жива красота, докато накрая я хвана за двете си ръце и я привлече към себе си, целуна я 3 пъти, казвайки: „Клеопатра, обичам те, сладка, обичам те, както никога преди.“ Тя се отдръпна от прегръдката му, усмихвайки се нежно, и докато го правеше, златният кръг на свещените змии падна, като беше само хлабаво поставен върху челото й и се претърколи в тъмнината отвъд пръстена от светлина. Видях поличбата и дори в горчивата мъка на сърцето си разбрах нейния зъл смисъл. Но тези двамата не обърнаха внимание. „Обичаш ли ме?“ каза тя, много сладко. „Откъде знам, че ме обичаш? Може би Фулвия е тази, която обичаш. Фулвия, женената ти съпруга.“ „Не, това не е Фулвия. Ти си, Клеопатра, и само ти.“ Много жени са гледали благосклонно на мен от детството ми, но никога не съм изпитвал такова желание като към теб, о, чудо на света, за когото никоя жена никога не е била. Можеш ли да ме обичаш, Клеопатра, и за мен да бъдеш верен, не заради мястото или силата ми, не заради това, което мога да дам или мога да задържа, не заради суровата музика на скитника на моя легион или за светлината, която строи от моята ярка звезда на късмета, но за себе си, за доброто на Антоний, грубият капитан, остарял в лаге, но който все пак никога не изостави приятел, или ограби беден човек, или хвана враг неочаквано. Кажи, можеш ли да ме обичаш, Египет? О, ако искаш, защо? Аз съм по-щастлив, отколкото ако седях тази нощ в Капитолия в Рим, коронован за абсолютен монарх на света. И докато говореше, тя го гледаше с прекрасни очи и в тях блестеше светлина на истина и честност, каквито бяха странни за мен. „Ти говориш ясно“, каза тя, „и думите ти са сладки за ушите ми. Те биха били сладки, дори ако нещата бяха различни, защото коя жена не би искала да види господаря на света в краката си? Но нещата са каквито са. Защо, Антоний? Какво може да бъде толкова сладко като твоите сладки думи? Пристанището на почивката му за блъскания от буря моряк, това със сигурност е сладко. Мечтата за небесното блаженство, която ободрява бедния свещеник аскет по пътя му към жертва,
това със сигурност е сладко. Гледката на зората, розовопръстият, идващ в обещанието си да зарадва наблюдаващата земя, със сигурност това е сладко. Но, нито едно от тези, нито всички скъпи възхитителни неща, които са, не могат съпостави медената сладост на думите си към мен, о, Антоний! Защото ти не знаеш, никога не можеш да разбереш колко ужасен е бил животът ми и празен, тъй като така е повелено, че само в любовта жената може да загуби самотата си. И никога не съм обичал, никога не бих могъл да обичам до тази щастлива нощ. Да, вземи ме в прегръдките си и нека се закълнем в велик обет за любов, клетва, която не може да бъде нарушена, докато животът е в нас. Ето, Антоний, сега и завинаги ти се обричам в най-строга вярност, сега и завинаги съм твой и само твой. Тогава Чармион ме хвана за ръката и ме дръпна оттам. Видял ли си достатъчно? Попита тя, когато отново бяхме в стаята и лампата светна. Да, отговорих. Очите ми се отварят. Глава 16. От плана на Чармион. От изповедта на Чармион. И за отговора на Хармачис. Известно време седях с наведена глава и последната горчивина на срам потъна в душата ми. Това, значи, беше краят. Затова бях изневерил на клетвите си, затова бях разказал тайната на пирамидата, затова бях загубил короната си, честта си и, може би, надеждата си за рая. Може ли да има друг мъж в широкия свят, толкова потънал в скръб, колкото бях аз онази нощ? Със сигурност не един. Къде да се обърна? Какво бих могъл да направя? И дори през бурята на разкъсаното ми сърце горчивият глас на ревността зовеше на глас, защото обичах тази жена, на която бях дал всичко, и тя в този момент, тя беше не можех да понеса да мисля за това, и в пълната ми агония сърцето ми се пръсна в река от сълзи, каквито е ужасно да плача. Тогава Чармион се приближи до мен и видях, че тя също плаче. Не плачи, Хармачи, изхлипа тя, коленичила до мен. Не мога да издържа да те гледам да плачеш. О, защо не си бил предупреден? Тогава беше велик и щастлив, а не както сега. Слушай, Хармачи. Ти чу какво каза онази фалшива и тигърска жена. Утре тя предава те на убийците. Добре е, въздъхнах аз. Не е добре. Хармачис, не й давай този последен триумф над теб. Ти си изгубил всичко, освен живота, но докато животът остава и надеждата, а с надеждата и възможността за отмъщение. Казах, започвайки от мястото си. Не бях мислил за това. Да, шансът за отмъщение. Би било сладко да ми отмъстят. Би било сладко, Хармачис, и все пак това, отмъщението е стрела, която при падане често пронизва този, който я е стрелял. Аз самата знам го, и тя въздъхна. Но примирие за разговори и скръб. Ще има време за нас двамата да скърбим, ако не и да говорим, през всичките тежки идващи години. Трябва да летиш. Преди идването на светлината трябва да летиш. Ето план. Утре, преди разсъмване, една галера, която вчера дойде от Александрия, носейки плодове и запаси, отплава отново там и нейният капитан ми е познат, но на теб не е известен. Сега ще ти намеря облеклото на сирийски търговец и ще те облека, както знам как, и ще те снабдя с писмо до капитана на галерата. Той ще ти даде проход до Александрия, защото на него ще изглеждаш като търговец, който върти работа на твоята търговия. Бренас е офицер от гвардията тази вечер и Бренас е приятел на мен и теб. Може би той ще се досети за нещо. Или може би няма да познае. Най-малкото сирийският търговец ще премине безопасно през линиите. Какво ще кажеш? Добре, отговорих уморено. Малко се замислям по въпроса. Тогава си почивай тук, Хармачи,
Докато аз подготвя тези неща, и Хармачи не скърби много, има други, които трябва да скърбят по-силно от теб. И тя си отиде, оставяйки ме сам с моята агония, която ме разкъса като легло за мъчения. Ако не беше онова свирепо желание за отмъщение, което от време на време проблясваше в измъчения ми ум като светкавица над среднощно море, мисля, че разумът ми ме беше напуснал в онзи мрачен час. Най-накрая чух стъпките й на вратата и тя влезе, дишайки тежко, защото носеше чувал с дрехи в ръцете си. «Добре», каза тя, «ето облеклото с резервно бельо, плочи за писане и всичко необходимо». Виждала съм и Бренос и му казах, че един сирийски търговец ще мине покрай стражата 1 час преди зазоряване и въпреки, че се престори, че спи, мисля, че разбра, тъй като той отговори, прозявайки се, че ако имаха само паролата Антоний, 50 сирийски търговци можеха да преминат през законния си бизнес. И ето писмото на капитана. Не можеш да сбъркаш галерата, защото тя е закотвена отдясно. Малка галера, боядисана в черно, когато влезеш на големия кей, и освен това моряците се приготвят за отплаване. Почакай тук отвън, докато свалиш ливреята на службата си и се облечеш. Когато тя си отиде, разкъсах прекрасните си дрехи, заплюх ги и ги стъпках на земята. Тогава облякох скромната дреха на търговец и вързах плочите около себе си, на краката си сандалите от нещавена кожа, а на кръста си ножа. Когато свърши, Чармиан влезе отново и ме погледна. «Твърде много си все още кралският Хармачи», каза тя. «Вижте, трябва да се промени». Тогава тя взе ножици от уморителната си маса и като ме покани да седна, отряза кичурите ми, като подстрига косата близо до главата. След това тя откри петна от такъв вид, каквито жените използват, за да помрачат очите, и ги смеси хитро, като разтри с тях лицето и ръцете ми и бялата петна в косата ми, където мечът на Брен беше захапал коста. «Сега ти си се променил, до някъде към по-лошо, Хармачис», каза тя с мрачен смях. «Не трябва да те познавам». Остани, има още нещо. И като отиде до сандъка с дрехи, извади оттам тежка торба злато. «Вземи това», каза тя, «ще имате нужда от пари». «Не мога да взема златото ти, Чармион». «Да, вземи го, Сепа ми го даде за подпомагане на нашата кауза и за това е уместно да го похарчиш. Освен това, ако искам пари, несъмнено Антоний, който от сега нататък е мой господар, ще даде аз повече. Той ми е много задължен и това го знае добре. Ето, не губете ценното време в пазарлъци по света. Все още не сте всички търговци, Хармачис. И без повече думи тя пъхна парчетата в кожената чанта, която висеше на раменете ми. След това тя закрепи чувала с резервните дрехи и толкова женствено замислена, постави в него алабастров буркан с пигмент, с който можех да изцапам отново лицето си, и взе бродираните одежди на кабинета ми, които бях изляла на разстояние, скри ги в тайния проход. И така най-накрая всичко беше готово. «Време ли е да тръгвам?» попитах аз. «Не още малко. Бъди търпелив, Хармачи, защото трябва да издържиш само още 1 час, а след това, може би, с Богом завинаги». Направих жест, показващ, че не е време за остри думи. «Прости ми за бързия ми език», каза тя, «но от солен извор горчиви води кладенец». «Седни, Хармакис. Имам да ти говоря по-тежки думи, преди да си тръгнеш». «Кажи», отговорих аз. «Думите, колкото и да са тежки, не могат да ме трогнат повече». Тя стоеше пред мен с скръстени ръце и светлината на лампата огряваше красивото й лице. Забелязах лениво колко голяма беше бледността му и колко широки и тъмни бяха кръговете около дълбоките черни очи. На 2 пъти тя вдигна бялото си лице и се напъна да говори, 2 пъти гласът й изневери.
и когато най-накрая дойде, беше с дрезгав шепот. Не мога да те оставя да си отидеш, каза тя. Не мога да те оставя да си отидеш без да знаеш истината. Хармачис, аз те предадох. Скочих на крака, клетва на устните ми, но тя ме хвана за ръката. О, седни, каза тя. Седни и ме чуй. Тогава, когато имаш сърце, прави с мен каквото искаш. Слушай. От онзи зъл момент, когато в присъствието на Чичо ти сепа, за втори път, когато погледнах лицето ти, аз те обичах. Колко много, едва ли можеш да познаеш. Помислете за собствената си любов към Клеопатра и я отвоете отново, и може би ще се доближите до огромната сума на моята любов. Обичах те, ден след ден те обичах повече, докато в теб и само за теб изглеждаше, че живея. Но ти беше студен, ти беше по-лош от студ. Ти се отнасяше с мен не като дишаща жена, а по-скоро като инструмент до края, като инструмент, с който да изкопаеш съдбата си. И тогава видях, да, много преди самия ти да го осъзнаеш, приливът на сърцето ти се насочваше силно към онзи разрушителен бряг, на който днес е разбит животът ти. И най-накрая настъпи онази нощ, онази ужасна нощ, когато, скрит в стаята, те видях да хвърлиш кърпата си на вятъра и с мили думи цениш подаръка на моя кралски съперник. Тогава, ти знаеш, в болката си издадох тайната, която ти не искаше да видиш, и ти ми се подигра, Хармачи, Срамът от това, ти в глупостта си ми се подигра. Отидох оттам и в мен се надигнаха всички мъки, които могат да разкъсат женското сърце, защото сега бях сигурен, че ти обичаш Клеопатра. Да, и бях толкова луд, че дори тази нощ имах намерение да те предам, но си помислих, не още, утре може да омекне. Тогава дойде утрешният ден и всичко беше готово за разбулването на големия заговор, който трябваше да те направи фараон. И аз също дойдох, ти си спомняш. И отново ти ме отхвърли, когато ти говорих с притчи, като нещо с малка стойност, като нещо твърде малко, за да изисква моментна тежка мисъл. И знаейки, че това е така, защото, макар че ти не го знаеше, ти обичаше Клеопатра, която сега трябва незабавно да убиеш, аз полудях и един нечестив дух влезе в мен, обладавайки ме напълно, така че вече не бях себе си, нито можех да се контролирам. И тъй като ти ме беше презрял, направих това за мой вечен срам и скръб. Преминах в присъствието на Клеопатра и предадох теб и тези с теб и нашата свята кауза, като казах, че съм намерил писмено, което ти си оставил да падне и прочетете всичко това там. Задъхах се и мълчах, и като ме гледаше тъжно, продължи. Когато разбра колко голям е заговорът и колко дълбоки са корените му, Клеопатра беше много обезпокоена. И в началото тя щеше да избяга в Саис или да вземе кораб и да избяга за Кипър, но аз си показах, че пътищата са затворени. Тогава тя каза, че ще те накара да бъдеш убит там, в стаята, и аз я оставих така вярваща, защото в онзи час се радвах, че трябва да бъдеш убит. Да, дори и да изплаках сърцето си върху теб гроб, Хармачис. Но какво казах току-що? Отмъщението е стрела, която често пада върху онзи, който я изгуби. Така беше и с мен, защото между моето отиване и твоето идване Клеопатра измисли по-дълбок план. Тя се страхуваше, че да те убие би било само да запали по-яростен огън на бунт, но тя видя, че ако те привърже към себе си и след като остави мъжете известно време в съмнение, за да те покаже неверен, ще удари непосредствената опасност в корените й и ще я унищожи. Оформена, тъй като беше велика, тя се осмели на съмнителния си проблем и трябва ли да продължа? Ти знаеш, Хармачис как тя спечели и по този начин стрелата на отмъщението, която пуснах, падна върху собствената ми глава.
Защото на следващия ден разбрах, че съм съгрешил за нищо, че бремето на моето предателство е хвърлено върху нещастния Паулус и че аз само развалих каузата, в която се заклех, и бях предала мъжа, когото обичах, в ръцете на безсмислен Египет. Тя наведе глава за малко и след това, тъй като не казах, продължи още веднъж. Нека всичките ми грехове бъдат разказани, Хармачис, и тогава нека дойде справедливостта. Виж сега, това нещо се случи. Клеопатра се научи наполовина да те обича и дълбоко в сърцето си тя си помисли да те вземе за женения съпруг. Заради тази нейна половин любов тя пощади живота на онези в заговора, които беше забъркала, мислейки си, че ако се омъжи за теб, тя може да използва тях и теб, за да привлече сърцето на Египет, който не обича нея, нито някой Птолемей. И тогава, за пореден път тя те хвана в капан и в безумието си ти издаде тайната на скритото богатство на Египет, което днес тя пилее, за да зарадва луксозния Антоний. И, истина, по това време тя възнамеряваше да се възползва. Но на същата сутрин, когато Делий дойде за отговор, тя изпрати да ме повикат и ми каза всичко за моето О. И аз, сега отбележете всичките ми грехове, аз, в горчивата си ревност, вместо да я видя омъжената ви съпруга и вие нейния любящ господар, я съветвах най-много стриктно, че тя трябва да дойде при Антоний, знаейки добре, защото бях говорил с Делий, че ако дойде, този слаб Антоний ще падне като зрял плод в краката й, както всъщност. И сега ви показах проблема с схемата. Антоний обича Клеопатра и Клеопатра обича Антоний, а ти си ограбен и нещата се развиха добре за мен, която от всички жени на земята тази вечер съм най-нещастната. Защото когато видях как сърцето ти се разби, но сега сърцето ми сякаш се скъса с твоето и не можех повече да нося бремето на моите зли дела, но знаех, че трябва да им кажа и да поема наказанието си. А сега, Хармачис, нямам какво повече да кажа, освен това, че ти благодаря за твоята учтивост в изслушването и добавям едно нещо. Воден от голямата си любов, съгреших срещу теб до смърт. Съсипах те, аз погубих Кхем и себе си също погубих. Нека смъртта ме възнагради. Убий ме, Хармачис! С радост ще умра върху меча ти. Да, и ще целуна острието му. Убий ме и си тръгвай, защото, ако не ме убиеш, себе си със сигурност ще убия. И тя се хвърли на колене, повдигайки красивите си гърди към мен, за да мога да я ударя с камата си. И в горчивата си ярост възнамерявах да ударя, защото най-вече си помислих как, когато бях паднал, тази жена, която самата беше моята причина за срам, ме бичува с къмшика си на презрение. Но е трудно да се убие справедлива жена. И дори когато вдигнах ръката си, за да ударя, си спомних, че тя вече 2 пъти ми беше спасявала живота. Жено, безсрамна жено, казах, стани, не те убивам. Кой съм аз, че да съдя твоето престъпление, което с моето собствено превъзхожда всички земни присъди? Убий ме, Хармачи! Тя изтена. Убий ме или аз се самоубия. Бремето ми е твърде голямо, за да го понеса. Не бъди толкова смъртоносно спокоен. Прокълни ме и убий. Какво беше това, което ми каза току-що Чармион, че както съм посял, така трябва да пожъна? Не е позволено да се самоубиваш. Не е законно аз, равният ти в греха, да те убивам, защото чрез теб съгреших. Както си посял Чармион, така трябва и да пожънеш. Долна жено, чиято жестока ревност донесе всички тези беди върху мен и Египет. Живей, живей и от година на година откъсвай горчивите плодове на престъпление. Да бъде сънят ти преследван от видения на твоите възмутени богове, чието отмъщение очаква теб и мен в смътните им аменти.
Да бъдат дните ти преследвани от спомените за този човек, когото яростната ти любов доведе до срам и гибел, и от гледката на Кхем, а плячка на ненаситната Клеопатра и роб на римския Антоний. О, не говори така, Хармачис, думите ти са по-остри от всеки меч, и по-сигурно, ако са по-бавни, те ще убият. Слушай, Хармакис, и тя сграбчи робата ми. Когато ти беше велик и цялата власт лежеше в ръцете си, ти ме отхвърли. Ще ме отхвърлиш ли сега, когато Клеопатра те отхвърли от нея? Сега, когато си беден и засрамен и без възглавница до главата си. Все още съм справедлив и все още те боготворя. Остави ме да летя с теб и да направя умилостивение за моята любов през целия живот. Или, ако това е твърде голямо нещо, за да искам, нека бъда само като твоя сестра и твоя слугиня, самата твоя робиня, така че да мога все още да гледам лицето ти и да споделям твоята беда и да ти служа. О, Хармачи, остави ме само да дойда и ще се справя смело с всички неща и ще издържа всичко и нищо, освен самата смърт, няма да ме спре от твоя страна. Защото вярвам, че любовта, която ме потопи толкова ниско една дълбочина, като те тегли със себе си, може още да ме издигне на еднаква височина и теб с мен. Ще ме изкушиш към нов грях, жено? И мислиш ли, Чармион, че в някоя колиба, където трябва да се крия, бих могъл да понеса ден след ден да гледам твоето красиво лице и като го видя, помни, че тези устни ме предадоха. Така лесно ще изкупиш. Това знам дори сега. Много и тежки ще бъдат твоите самотни дни на покаяние. Може би този час на отмъщение все още може да дойде и може би ще живееш, за да изиграеш своята роля в него. Трябва все още да пребъдваш в двора на Клеопатра и докато си там, ако все още съм жив, от време на време ще намирам средства да ти давам вести. Може би ще изгрее ден, когато отново ще имам нужда от твоята услуга. Сега, закълни се, че в този случай няма да ме провалиш втори път. Кълна се, Хармачис, кълна се! Нека вечните мъки, твърде отвратителни, за да бъдат мечтани, по-отвратителни, дори далеч от тези, които ме измъчват сега, да бъдат моя част, ако те предам с една йота или чертичка, да, въпреки че цял живот чакам думата ти. Добре е, внимавай да спазиш клетвата, нито два пъти не можем да предадем. Отивам да измисля съдбата си, нека ти изпълниш своята. Непомолен ме обичаше и който, подтикнат от тази твоя нежна любов, ме предаде и погуби. Здраве да ти е! Тя се взря диво в лицето ми, протегна ръце, сякаш искаше да ме прегърне. Тогава, в агонията на своето отчаяние, тя се хвърли надълго и се просна на земята. Взех чувала с дрехите и тоягата, стигнах до вратата и като минавах покрай нея, хвърлих последен поглед към нея. Там тя лежеше с разперени ръце, по-бели от белите й дрехи. Тъмната й коса се развяваше около нея и светлите й вежди, скрити в прахта. И така я напуснах, нито я погледнах отново, докато не дойдоха и отминаха 9 дълги години. Тук завършва втората и най-голяма ролка Папирус. Част 3 от Мъщението на Хармачи, глава 1. За бягството на Хармахис от Тарс, за това, че е изхвърлен като жертва на боговете на морето, за престоя му на остров Кипър, за завръщането му в Абалтис и за смъртта на Аменемхат. Спуснах се безопасно по стълбите и в момента стоях в двора на онази голяма къща. Беше само час до разсъмване и никой не помръдваше. Последният голяй беше изпил до насита, танцуващите момичета бяха спрели да танцуват и тишината лежеше над града. Приближих се до портата и бях предизвикан от офицер, който стоеше на стража, увит в тежко на метало. «Кой минава?» каза гласът на Бренос.
търговец, нека ви хареса, сър, който, след като донесе подаръци от Александрия на една дама от семейството на кралицата и след като беше нагостен от дамата, сега заминава на галерата си. Отговорих с престорен глас. «Мф», изръмжа той. Дамите от домакинството на кралицата задържат гостите си до късно. Време е за празник. Паролата, господин магазинер. Без паролата трябва да се върнете и да желаете по-нататъчното гостоприемство на дамата. Антони, сър. И също така добра дума. Ах, скитал съм надалеч и никога не съм виждал толкова добър човек или толкова велик пълководец. И забележете, сър. Пътувах далеч и видях много генерали. Да, Антони е думата. А Антони е добър генерал по своя начин, когато е трезвен начин и когато не може да намери пола, която да последва. Служил съм с Антони и срещу него също, и да знаеш неговите точки. Добре, той вече има цяла ръка. И през цялото това време, докато той ме държеше в разговор, часовият крачеше насам-натам пред портата, но сега той се премести малко надясно, оставяйки входа свободен. «С Богом, Хармачис, и се махай!» прошепна Бренас, като се наведе напред и заговори бързо. «Не се бави!» Но понякога си мисля за Бренус, който рискува врата си, за да спаси твоя. «С Богом, момче, бих искал да плаваме на север заедно», и той ми обърна гръб и започна да си тананика мелодия. «С Богом, Бренас, ти, честен човече», отговорих аз и изчезнах. И както чух дълго след това, когато на следващия ден се вдигна шум и вик, защото убийците не можаха да ме открият, въпреки че ме търсеха навсякъде, за да ме убият, Бренус ми направи услуга. Защото той се закле, че докато пазеше часовника си сам час след полунощ, ме видя да идвам и да стоя на парапета на покрива, че тогава разпънах дрехите си и те се превърнаха в крила, на които се понесох към небето, оставяйки го удивен. И всички около двора се вслушаха в тази история, вярвайки в нея поради голямата слава на моята магия, и много се чудеха какво може да предвещава това чудо. Историята също пътува до Египет и направи много, за да спаси доброто ми име сред онези, които бях предал, тъй като поневежите сред тях вярваха, че съм действал не по моята воля, а по волята на ужасните богове, които по своя собствена цел ме заведоха в рая. И така до ден днешен се казва, че когато Хармахис дойде отново, Египет ще бъде свободен. Но уви, Хармачис вече не идва. Само Клеопатра, въпреки че много се страхуваше, се усъмни в приказката и изпрати въоръжен кораб да търси сирийския търговец, но не и да го намери, както ще бъде казано. Когато стигнах до галерата, за която Чармион беше говорил, я намерих, че се канеше да отплава, и дадох написаното на капитана, който го измами, гледайки ме любопитно, но не каза нищо. Така че се качих на борда и веднага се спуснахме бързо по течението на реката. И след като стигнахме до устието на реката без предизвикателство, въпреки че минахме покрай много кораби, излязохме в морето със силен благоприятен вятър, който преди нощта се освежи до голяма буря. Тогава моряците, тъй като бяха много уплашени, щяха да тръгнат и да избягат отново към устието на Киднос, но не можаха поради буйността на морето. През цялата тази нощ духаше яростно и на зазоряване мачтата ни беше отнесена и ние се търкаляхме безпомощни в падината на големите вълни. Но аз седях, увит в наметало, без да обръщам внимание. И тъй като не показах страх, моряците извикаха, че съм магиосник и се опитаха да ме хвърлят в морето, но капитанът не искаше. Призори вятърът отслабна, но преди обяд отново задуха в ужасна ярост и на 4-тия час след обяд видяхме скалистия бряг на онзи нос на остров Кипър, който се нарича Динаретум, където има планина на име Олимп,
и натам се понесехме бързо. След това, когато моряците видяха ужасните скали и как големите вълни, които ги удряха, бликнаха в пяна, те отново се уплашиха много и извикаха от страха си, защото, като видяха, че все още седя неподвижен, те се заклеха, че със сигурност съм магьосник и дойдоха да ме изхвърлят като жертва на боговете на морето. И този път капитанът беше победен и не каза нищо. Затова, когато дойдоха при мен, аз станах и им се противопоставих, като казах: изхвърлете ме, ако искате, но ако ме изхвърлите, ще загинете. Защото в сърцето си малко ме интересуваше, нямах вече никаква любов към живота, а по-скоро желание да умра, въпреки че много се страхувах да премина в присъствието на моята света майка Изида. Но моята умора и скръб от горчивината на съдбата ми победиха дори този тежък страх. Така че когато, луди като зверове, те ме хванаха и като ме вдигнаха, ме хвърлиха в буйните води, аз изрекох само една молитва към Изида и се приготвих за смърт. Но беше съдено да не умра, защото когато се издигнах на повърхността на водата, видях дървена част да плува близо до мен, за която плувах и се вкопчих. И голяма вълна дойде и ме помете, яздейки сякаш по шпагата, както когато бях момче, което се бях научил да правя във водите на Нил, покрай фалшборда на галерата, където моряците със свирепи лица се скупчиха, за да видят аз се удавя. И когато ме видяха да се качвам на вълната, като ги проклинах, докато идвах, и също видяха, че цветът на лицето ми се е променил, защото солената вода беше измила пигмента, те изкрещяха от страх и се хвърлиха надолу палубата. И след много малко време, докато яздех към скалистия бряг, голяма вълна се изля в плавателния съд, която се търкаляше по борда и я притисна надолу към дълбините, откъдето тя не се издигна повече. Така тя потъна с целия си екипаж. И в същата тази буря потъна и галерата, която Клеопатра беше изпратила да търси сирийския търговец. Така всички следи за мен се изгубиха и със сигурност тя вярваше, че съм мъртъв. Но аз продължих да яздя към брега. Вятърът крещеше и солените вълни блъскаха лицето ми, докато сам с бурята се втурвах по пътя си, докато морските птици крещяха около главата ми. Не усетих страх, а по-скоро диво повдигане на сърцето, и в стреса от надвисналата ми опасност любовта към живота сякаш се събуди отново. И така аз се гмурках и се носех, ту подхвърлян високо към спускащите се облаци, ту хвърлян в дълбоките долини на морето, докато най-после скалистият нос се издигна пред мен и видях разбивачите да се удрят в упоритите скали и през крещящите на вятъра чу мрачния гръм от падането им и стоновете на камъните, засмукани към морето от пла. Висок трон върху гривата на могъща вълна, 50 лакътя под мен нивото на съскащите води, над мен мастилено небе. Свършено е. Лонгата беше откъсната от мен и, повлечен надолу от тежестта на торбата с злато и вкопчените в дрехите ми, аз потънах, борейки се яростно. Сега бях под водата. Зелената светлина за миг струеше през водите, а след това настъпи мрак, а върху мрака картини от миналото. Картина след картина, цялата дълга сцена от живота беше написана тук. Тогава в ушите си чух само песента на Славея, шума на лятното море и музиката на победоносния смях на Клеопатра, който ме следваше тихо и още по-тихо, докато потъвах в сън. Още веднъж животът ми се върна, а с него и усещането за смъртоносна болест и болезнена болка. Отворих очи и видях любезно лице, наведено над мен, и разбрах, че се намирам в стаята на построена къща. Как дойдох тук? Попитах едва доловимо. Наистина, Посейдон те доведе, страннико, отговори груб глас на варварски гръцки.
Намерихме те хвърлен високо на плажа като мъртъв делфин и те донесохме в нашата къща, защото ние сме рибари. И тук, според мен, трябва да полежиш известно време, защото левият ти крак е счупен от силата на вълните. Мъчех се да преместя крака си и не можах. Вярно беше, коста беше счупена над коляното. Кой си ти и как се казваш? Попита грубобрадият моряк. Аз съм египетски пътешественик, чийто кораб потъна в яростта на бурята, и се казвам Олимп, отговорих аз, тъй като тези хора нарекоха планина, която видяхме Олимп, и затова приех името на Риск. И като Олимп бях известен от сега нататък. Тук, с тези груби рибари, престоях половин година, като им плащах малко от сумата злато, което беше дошло безопасно на брега при мен, защото мина много преди костите ми да сраснат отново и тогава останах до някъде сакът, защото аз, който бях толкова висок, прав и силен, сега накуцвах. Единия крайник беше по-къс от другия. И след като се възстанових от нараняването си, все още живеех там и се трудех с тях в занаята на риболов, тъй като не знаех къде да отида или какво да правя, и за известно време ми се прииска да стана селски рибар и така да изтоща моя уморен живот. И тези хора ме умоляваха любезно, макар че, както и другите, много се страхуваха от мен, смятайки ме за магиосник, донесен тук от морето, защото моите мъки бяха отпечатали толкова странен аспект на лицето ми, че хората, които ме гледаха, се страхуваха от това, което се крие под спокойствието му. Тогава останах там, докато най-после една нощ, докато лежах и се опитвах да заспя, ме обзе голямо безпокойство и силно желание да видя отново лицето на Сихор. Но дали това желание беше от боговете или родено от собственото ми сърце, без да знам, не мога да кажа. Толкова силно беше най-малкото, че, преди да се зазори, станах от леглото си от слама и се облякох в рибарската си дреха и тъй като нямах желание да отговарям на въпроси, се сбогувах с моите скромни домакини. Първо поставих няколко златни парчета върху добре почистената дървена маса, а след това взех гърне с брашно и го разпръснах под формата на букви, като написах „Този дар от Олимп, египтянинът, който се завръща в морето“. Тогава отидох и на третия ден стигнах до големия град Саламин, който също е на морето. Тук пребивавах в рибарските квартири, докато корабът трябваше да отплава за Александрия, и на капитана на този кораб, човек от Пафос, се наех като моряк. Плавахме с попътен вятър и на петия ден стигнах до Александрия, този омразен град, и видях светлината да танцува върху златните му куполи. Тук може и да не издържам. Така че отново се наех като моряк, давайки труда си в замяна на преминаване, и минахме нагоре по Нил. И от приказките на мъжете научих, че Клеопатра се е върнала в Александрия, като е привлякла Антоний със себе си и че те са живели заедно с кралската държава в двореца на Лохия. Наистина, лодкарите вече имаха песен за него, която пееха, докато се трудеха с греблото. Освен това чух как галерата, изпратена да търси кораба, превозващ сирийския търговец, се е потопила с целия си екипаж, както и историята, че астрономът на кралицата Хармахис е отлетял към небето от покрива на къщата в Тарсус. И моряците се чудеха, защото аз седях и работех и не исках да пея тяхната груба песен за любовта на Клеопатра, защото и те започнаха да се страхуват от мен и да мърморят за мен помежду си. Тогава разбрах, че съм човек прокълнат и отделен, човек, когото никой не може да обича. На шестия ден се приближихме до Аутопис, където оставих кораба, и моряците се зарадваха да ме видят да заминавам. И с разбито сърце вървях през плодородните полета, виждайки лица, които познавах добре.
но в моята груба дегизировка и накуцваща походка никой не ме познаваше. Най-накрая, когато слънцето залезе, се приближих до големия външен пилон на храма и тук се свих в руините на една къща, без да знам защо съм дошъл или какво се каня да правя. Като изгубен вол се бях отклонил отдалече, обратно в полята на моето раждане и за какво? Ако баща ми, Аменемхат, все още беше жив, със сигурност щеше да отвърне лицето си от мен. Не смеех да отида в присъствието на баща си. Седях скрит там сред счупените греди и лениво наблюдавах портите на пилоните, за да видя дали от тях не излиза лице, което познавах. Но никой не излезе, нито влезе, въпреки че големите порти бяха широки, и тогава видях, че билки растат между камъните, където от векове не са растяли билки. Какво може да бъде това? Безлюден ли беше храмът? Не, как би могло да спре поклонението на вечните богове, което в продължение на хиляди години, ден след ден, се предлагаше на святото място? Тогава баща ми мъртъв ли беше? Може и да е така. И все пак защо е това мълчание? Къде бяха свещениците? Къде богомолците? Не можех повече да понасям съмнението, но докато слънцето се зачервяваше, се промъкнах като преследван чакъл през отворените порти и продължих, докато стигнах до първата голяма зала на стълбовете. Тук спрях и се огледах наоколо. Нито гледка, нито звук, в полутъмното и свято място. Продължих с туптящо сърце към втората голяма зала, залата с 36 колони, където бях коронясан за господар на всички земи, все още нито гледка, нито звук. Оттам, наполовина оплашен от собствените си стъпки, които толкова ужасно отекнаха в тишината на пустите светини, минах по пасажа с имената на фараоните към стаята на баща ми. Завесата все още се люлееше над вратата, но какво би имало вътре? Също празнота. Вдигнах го и безшумно влязох, а там, в резбования му стол до масата, върху която се вееше дългата му бяла брада, седеше баща ми, Аменемхат, облечен в свещеническите си одежди. Отначало си помислих, че е мъртъв. Той седеше толкова неподвижно, но накрая той обърна глава и видях, че очите му бяха бели и невиждащи. Той беше сляп и лицето му беше слабо като лице на мъртвец и окаяно от възрастта и скръбта. Стоях неподвижно и усещах слепите очи да блуждаят по мен. Не можех да говоря с него. Не смеех да говоря с него. Щях да отида и да се скрия наново. Вече се бях обърнал и хванах завесата, когато баща ми проговори с дълбок, бавен глас. Ела тук, ти, който беше мой син и си предател. Ела тук, ти хармачи, върху когото Кхем изгради надеждата си. Не напразно те извлякох отдалече. Не напразно държах живота си в мен, докато не чух стъпките ти да пълзят по тези празни светини, като стъпките на крадец. О, баща ми, ахнах аз, изумен. Ти си сляп, откъде ме познаваш? Откъде те познавам? И питаш ли, че кой е научил за нашата ерудиция? Достатъчно. Познавам те и те доведох тук. Щях, хармачис, да не те познавах. Щях да бях взривен от невидимото преди извлякох те от утробата на Нут, за да бъдеш мое проклятие и срам и последното горко на Кем. О, не говори така, изтенах. Не е ли моето бреме вече повече, отколкото мога да понеса? Не съм ли самият аз предаден и напълно отхвърлен? Бъди жалък, баща ми! Бъди жалък! Жалък ли си за теб, който прояви толкова голямо съжаление? Твоето съжаление остави благородния Сепа да умре под ръцете на мъчителите. О, не това! Не това! Плаках. Да, предател, това! Да умреш в агония, с последния си беден дъх, провъзгласяваш теб, неговия убиец, честен и невинен.
Бъди жалък за теб, който даде цялото цвете на Кхем, като цената на оръжие на развратник. Ти, че, работейки в мрачните пустинни мини, тези благородни в мисълта са жалки за теб, Хармачи. Бъди жалък за теб, от когото този свещен храм на Оуто беше опустошен, земите му заграбени, свещениците му разпръснати, и аз сам, стара и изсъхнала, оставена да брои разрухата си, на теб, който си излял съкровищата и в скута на своя леман, който си се зарекал от себе си, отечеството си, първородството си и боговете си. Да, така съм жалък. Проклет да е ти, плод на слабините ми, срам да е твоята част, агония твоят край и адът да те приеме най-после. Къде си? Да, ослепях от плач, когато чух истината. Разбира се, те се опитваха да я скрият от аз. Нека те намеря, за да мога да те заплюя, ренегат. Ти отстъпник, ти изгнаник. И той се надигна от мястото си и се залюля като жив гняв към мен, удряйки въздуха с пръчката си. И когато дойде с разперени ръце, ужасен за гледане, изведнъж краят му го намери, извик той се свлече на земята, а червената кръв течеше от устните му. Изтичах до него и го вдигнах, и докато умираше, той измърмори. Той беше мой син, прекрасно момче със светли очи и обещаващо като пролета. А сега, о, да беше мъртъв. После настъпи пауза и дъхът изтръпна в гърлото му. Хармачи, ахна той, изкуство там. Да, татко. Хармачис, изкупи се. Отмъщението все още може да бъде извършено. Прошката все още може да бъде спечелена. Има злато, аз го скрих. А Туа, тя може да ти каже: ах, тази болка, с Богом. И той се бореше леко в ръцете ми и беше мъртъв. Така тогава аз и моят свети баща, принца Менемхат, се срещнахме за последен път в плът и за последен път се разделихме. Глава 2. За последната мизерия на Хармачис. За призоваването на святата Изида чрез словото на страха. За обещанието на Изида. За идването на Атуа и за думите на Атуа. Приклекнах на пода, взирайки се в мъртвото тяло на баща ми, който бе живял, за да ме прокълне, напълно прокълнатия, докато мракът пълзеше и се струпваше около нас, до прачта и... О, как се разкрива нещастието на този час! Въображението не може да го мечтае, нито думите да го нарисуват. Още веднъж в окаяността си се сетих за смъртта. Нож беше до пояса ми, с който можех да прережа нишката на скръбта и да освободя духа си. Безплатно. Да, свободен да летиш и да се изправиш срещу последното отмъщение на светите богове. Уви и уви, не посмях да умра. По-добре земята с всичките й беди, отколкото бързото приближаване на онези невъобразими ужаси, които, витаещи в смътния аменти, чакат появата на падналите. Пълнех на земята и плаках със сълзи на агония за изгубеното непроменливо минало. Плаках, докато не можех да плача повече, но от тишината не дойде отговор, никакъв отговор, освен ехото на скръбта ми. Нито лъч надежда. Душата ми се луташе в тъмнина, по-непрогледна от тази около мен. Бях изоставен от боговете и изгонен от хората. Ужас ме обхвана, приклекнал на това самотно място, твърд от величието на ужасните мъртви. Издигнах се да полетя. Как бих могъл да летя в този мрак? И къде да летя аз, който нямаше място за убежище? Още веднъж приклекнах и големия страх ме обзе, докато студената пот потече от челото ми и душата ми избледня в мен. Тогава, в последното си отчаяние, се помолих на глас на Изида, на която не смеех да се помоля много дни. О, Изида, света майко! Плаках,
Отхвърли гнева си и от твоето безкрайно състрадание, о ти, всежалък, вслушай се в гласа на страданието на онзи, който беше твой син и слуга, но който чрез грях е отпаднал от видението на твоята любов. О, престолен Славо, който си във всичко, имаш разбиране за всичко и знание за всички скърби, хвърли тежестта на милостта си върху везната на моето злодеяние и направи везната равна. Преброй сумата на моето покаяние и вземи под внимание потопа от скръб, който помита душата ми. О, ти, Свети, когото ми беше дадено да гледам лице в лице, в този ужасен час на общуване аз те призовавам те чрез мистичното слово. Ела тогава с милост, за да ме спасиш, или с гняв, за да сложиш край на това, което вече не може да се понесе. И като се надигнах от коленете си, протегнах ръце и се осмелих да извикам на глас словото на страха, чието използване недостойно е смърт. Отговорът дойде бързо, защото в тишината чух звука на разтърсената сестра, предвещаваща идването на славата. Тогава в далечния край на стаята израсна подобие на рогата луна, която блестеше слабо в тъмнината, а между златните рога лежеше малък тъмен облак, в който и от който се изкачваше огнената змия. Коленете ми се разхлабиха в присъствието на славата и аз потънах пред нея. Тогава изрече тихият сладък глас в облака. Хармачис, който беше мой слуга и мой син, чух молитвата ти и призива, който си се осмелил да произнесеш, който в устните на този, с когото общувах, има силата да ме извлече от най-крайното. Без повече, Хармачис, нека бъдем едно във връзката на божествената любов, защото ти ме отхвърли от собственото си дело. Ето защо, след това дълго мълчание аз идвам, Хармачис, облечен в ужас и може би готов за отмъщение, защото нелеко Изида може да бъде извлечена от залите на нейната божественост. Порази Божичко. Отговорих: порази и ме предай на онези, които отмъщават за твоето възмездие, защото не мога повече да нося бремето на горкото си. И ако не можеш да понесеш бремето си тук, на тази горна земя, дойде мекият отговор: как тогава ще понесеш по-голямото бреме, което ще ти бъде натоварено там, идвайки осквернен и все пак непречистен в моето мрачно царство на смъртта, това е животът и промяната безкрайни. Не, Хармачис, не те удрям, защото не съм напълно ядосан, че си се осмелил да произнесеш ужасното слово, което ме призовава надолу към теб. Слушай, Хармачис, не хваля, а укорявам не, защото аз съм министърът на наградите и наказанията и изпълнителят на указите. И ако давам мълчаливо, и ако удрям мълчаливо. Следователно, няма да добавя нищо към бремето ти с тежестта на тежки думи, въпреки че чрез теб стана така, че скоро Изида, майката мистерията, ще бъде само спомен в Египет ти съгреши и тежко ще бъде твоето наказание, както те предупредих, както в плътта и в моето царство на Аменти. Но аз ти казах, че има път на покаянието и със сигурност краката ти са стъпили на него и в него трябва да вървиш със смирено сърце, като ядеш от горчивия хляб до момента на съдбата си бъде измерено. Тогава нямам ли надежда, о, свети? Това, което е направено, Хармачис, е направено, нито неговите проблеми могат да бъдат променени. Хем вече няма да бъде свободен, докато всичките му храмове не станат като пустинен прах. Странни народи от век на век ще го държат като заложник и в окови. Нови религии ще възникнат и ще изсъхнат в сянката на нейните пирамиди, защото за всеки свят, раса и епоха лицата на боговете се променят. Това е дървото, което ще поникне от те. Уви, пропаднах, плаках. Да, ти си унищожен.
И все пак това ще ти бъде дадено. Твоя унищожител ще унищожиш, защото така е отредено в целта на моята справедливост. Когато знакът дойде при теб, стани, иди при Клеопатра и по такъв начин, какъвто ще вложа в сърцето ти, отмъсти на небето върху нея. И сега за себе си една дума, защото ти ме отдалечи от себе си, Хармачис, и повече няма да се изправя лице в лице с теб, докато, цикли от тук, последния плод на твоя грях престана да съществува на тази земя. И все пак, през необятността на безбройните години, помни това. Божествената любов е вечна любов, която не може да бъде угасена, въпреки че е завинаги отчуждена. Покай се, сине мой, покай се и постъпи добре, докато още има време, за да можеш в мрачния край на вековете отново да бъдеш събран при мен. Все пак, Хармачис, въпреки че не ме виждаш, все пак, когато самото име, с което ме познаваш, се е превърнало в безсмислена мистерия за онези, които ще бъдат след теб, все пак аз, чието часове са вечни, аз, който съм гледал как вселените изсъхват, намаляват и поддъха, на времето се стопяват в нищото, отново да се събера и прероден. Където и да отидеш, в каквато и форма на живот да живееш, аз ще бъда там. Отнесен ли си до най-далечната звезда, погребан ли си в най-ниските дълбини на Аменти, в животи, в смърт, в сънища, в събуждания, в спомени, в забрави, във всички трески на външния живот, във всички промени на духа, все пак, ако искаш да изкупиш и не ме забравиш повече,